Специалности. Автотранспортна техника. Автомобилът е една от най-разпространените машини на нашето време. Ние създаваме специалисти, които имат реални възможности за професионална реализация в следните области: експлоатация, диагностика, техническо обслужване и ремонт на транспортните средства, сервизна дейност, търговия с автомобилни части. Специалност – експлоатация на автомобилния транспорт. Тази специалност има за цел придобиване на знания и умения, необходими за създаване и управление на транспортната фирма. Придобитите знания и умения са в областта на счетоводството, маркетинга, икономиката, правото, статистиката и мениджмънта. Специалност – електрообзавеждане на транспортна техника. Новите модели автомобили са изцяло подчинени на електрониката и електротехниката, които непрекъснато се развиват. Тази специалност е предпочитана, защото подготвя учениците за електронна диагностика на съвременните автомобили. Възпитаниците ни получават квалификационна степен електротехник, което автоматично им осигурява работа в сервизи и работилници, както и по поддръжка на електроинсталации на сгради и машини.